Здравейте! Това е мини скрапбук 20 на 20. Тук е подвързан с панделки, с камъчета. Има пеперуди, които съм направила с пънч, феичките, малко блинк-блинк и цветя. Тук съответно има такче. Всяка страничка има по едно такче. Такчетата могат да се слагат снимки. Тук съм го направила с камъчета и с пънч съм направила пеперуди. На всяка една страничка се събират ето така, отпред и отзад по една снимка. Или ако искат по две. Ето така. Ето така. Нормално. Отзад и отпред. Тоест 4 снимки такива се събират. На всеки един так. Отварям първата страничка. Тук пак има пеперуди, феичките. Тук има едно такче. Съм сложила в едно джобче, за да задържа waterfall. Ето такчето. Тук има пеперудка с камъчета. Тук могат да слагат снимки. Тук е направено. Така. Следваща страничка. Тук има пак своеобразно албумче. Има пеперуда, пак има блинк-блинк. Има хармоника от място за снимки. Ето. Така се разпъва. Навсякъде съм направила една своеобразна хармоничка за снимки на малко момиченце, кукличка. Така, тук пак има такче, по същия начин джоба. Следващия джоб. Така, тук има две такчета. Ето е зън-зън, има розичка, пак пеперуда, тук съм направила спънч, бордерен. Има две такчета, на които да сложат снимки по същия начин. Ето така, така, както искат родителите на детенцето. Така, тук се отваря така. Тук има банер, бант. Тук има пак две такчета, по същия начин, на които да се слагат снимки. И тук съответно има още две такчета, на които могат да сложат снимки. Така. Тук зън-зън, крилцата са му красива, чехличките също. Тук има едно такче, което се вади. Пак с пеперуда и панделка. Тук се отваря така, нагоре. Тук може да се пъхат отгоре снимки, камъчета. Тук също могат да слагат снимки. Ето така, така. Някой, ако иска и по-малки снимки, могат да се насложат. Тук по същия начин има място за много снимки. Ето. Затваряме. Пак има такче. Тук са пак феичките от тази страна. Има пеперуда. И тук вътре в джобчето има две такчета. Ето по същия начин. Изкарваме ги, такчетата. С пънч отгоре съм украсила. Следващата страница пак е така. С феичките. Камъчета съм сложила навсякъде. Пак има в джобчето две такчета. По същия начин са направени такчетата. Тук също има джоб. Ето феичката. Тук съм сложила от тези капки, защото е като вода. Нейното. Тук картинката и имиджа и. Такче, цветенце, пеперуда. Тук също има един так, който излиза така. С пънч съм украсила отгоре. Тук също има феички. Пак така съм украсила с камъчета. Блинк-блинк. Тук има една пеперуда, едно бухалче. Има айлец. Върти се нагоре. Има за всеки случай магнит. Отваря се така. Тук има две такчета.
на които може отзад да се пише нещо. За детето могат да се слагат малки снимки, ето като тези, или като тази, маничката. Ето така. Тук също, тук има едно такче, съм сложила так, допълнително. И тук има waterfall. Ето, където могат да слагат много снимки. И тук пак има едно такче. Съм сложила. Така. Се затваря с магнит и бухалчето. Затваряме. На задната страница има handmade, че съм го направила ръчно. И тук има своеобразно листенца. Това е скрапбук за малко сладко момиченце. Благодаря за гледането.